Здравейте на YouTube, аз съм малко и днес ще покажа предизвикателство 4 малко само че така. Но и си подязах с едно нещо. Не знам. Да, нали съм се подязал. Семена. Днес ще ядем. Ще има. И само си я взема в ръка. Филия с най-лютилото нещо по света. Много виждате. Ето. То сега струва. Сега си шим. Не малко. Не знам. Приятели. Ето я. Само малко ще сваля. Ето, приятели. Тук, да мисля, че съм я свалил. Така, че съм я взел. Това е. За шоколад. Не се знае. Не се надаква. Чао.